Какво там е, тати? Я отвори. Виж какво има там. Отваряй. Ти за тебе ли? Кола. Не знам, отвори да видим. Отваряй. Кола. Не зная, отвори. Стига с тази кола. Сякаш нямаш достатъчно коли. Отваряй. Мама. Давай. Късай. Мамо, ще помогнеш ли? Това е от Войчо. Войчо ти пратил подарък. Оле, видим какво има. Войчо, да. Отваряй. Давай тук ръчичката. Късай. Давай, дърпай. Така. Какво е това, бе, тати? Я говори. Мале, ще учим всички животни и плодове, и форми, и цветове. Какви хубави карти. Я, изкарай една. Изкарай. Какво е това, тати? Това. Колко свещички има тук? Свещ? Кажи one. Two. Цветя? Точно така. Кой ти? Това. Морков. Морков? Ай го знаем какво е. Браво. Айде, това ми картичка. Кой ти? Мечо. Това го. Честита Коледа и щастлива нова година с пожелания за здраве, радост и щастие. Злиня, Митко и Рая, Нотиван и Инга. Браво. Радваш ли се, тати? Кой го донесе стои нещо? Кой го подари? Кой ти го подари? Кой подари това? Кажи, Войчо. Какво има тези децата? Какво е това? Топка. Слънце. Виж какво е това? А това какво е? Фиш. А това какво е? Балон? Да. А това какво е? Виж? Опу. Виж, това е слънце. Кака? Това какво става тук? Какво? Вълизаш? А това какво е? Какво е? Луна? А това какво е? Зе? А това какво е? Бзз. Чаша? А то с кое е? Заю, да. Това какво е? Милк? Мляко. Мако. Виж, това ти е любимото. Сетва. Зе. Охо, виж това? Това е морков. Това? Кола. Браво, мама. Хайде, ще играеш ли? Играй се, да вечеря. Дай целувка. Дай целувка на Войчо. Дай целувка така. Дай целувка. Класа. Дай кис. Добре, кажи чао. Дай целувка. Браво на Райан.